Търси болестта си на дъното на чинията, казват китайците. Те се отнасят много внимателно към храната. Практически не използват сол, ядат много ориз, не пият алкохол. Китайските лекари са убедени, че храната е това, което ни изгражда. Това, което ни дава здраве, енергия и сила. Внимание, храна! За да разберем как влияе храната върху нашия организъм, до какви последствия водят редовните обеди в заведенията за бързо хранене, ние започнахме безпрецедентен експеримент. В продължение на 14 дни Алексей трябва да се храни изключително с фастфуд храни – хамбургери, пържени картофи, чипс и газирани напитки. По време на целия експеримент, опитен лекарски екип следи за най-малки промени в организма на Алексей. Първият преглед показа, че той е здрав. След 7 дни състоянието на нашия герой значително се влоши. В началото на експеримента Алексей тежеше 82 кг. След една седмица теглото се увеличи с 3 кг. На 4-тия ден се появи задух. Сутрин често му се гади. Пулсът се ускорява даже при незначително натоварване. Преди не е било така. Главоболията станаха постоянни. Кръвното налягане също престана да бъде като на космонавт. Сега е 140 на 100. Предстои му още една седмица от експеримента. 8-ми ден. Започна втората седмица от нашия експеримент. От този ден до края на експеримента Алексей реши да се храни не с хамбургери и хот-дог, а с напълно нормална на пръв поглед храна – консерви, млечни продукти, колбаси и пиле на грил. Оказа се обаче, че далеч не всички тези продукти са полезни. 8 часа вечерта от метрото излизат мъже и жени. Те са изморени и гладни. Всички мислят горе-долу за едно и също. Едни мислят какво да хапнат, други умуват какво да си изготвят. И ето за късмет павилионче с апетитно въртящи се пилета на грил. Проблемът е решен. Купуваме пиле и вечерята е готова. Като че ли няма нищо вредно в пилето. Нали вкъщи го приготвяме по същия начин, но не всичко е толкова просто. Първо самите птици. За да може малкото пиленце за 2 месеца да нададе 6-7 кг, то получава огромно количество хормони и витамини. За предпазване от инфекции в храната на птиците се добавят антибиотици. Потребителите на такова месо започват да страдат от намален имунитет. Появяват се алергии. Обработването на птичето месо и другите видове меса с силни антиокислители и токсични вещества от една страна е насочено към потискане на процесите на гниене и развитие на бактериална флора, но от друга страна то е насочено изцяло срещу човешки организъм, защото антибиотикът, с който се обработва месото, естествено остава там и прониква в организма ни, като разрушава нашата полезна микрофлора. Второ, начина на приготвяне. Много често продавачите на пиле на грил напълно игнорират санитарните норми. Пилетата се приготвят направо на улицата, пред очите на всички, а принадлежностите се обработват много рядко. За да бъде по-вкусно пилето и с хрупкава кожа, то обилно се поръсва с овкусител, вече познатият ни натриев глутамат. Трето, кожата на пилето е най-възприемчивата част от организма му. Точно там при печеното се натрупва огромно количество канцерогени. Само тази година в Русия няколко стотин души са се отровили от некачествено пиле на грил. Струва ли си да рискуваме? Ако толкова ни се иска пиле, по-добре да си приготвим сами. Сега има мир, спокойствие и щастие. Имаме възможност да купим всичко, което поискаме. Но, повярвайте, това е капан. В този поток от продукти има много малко неща, които наистина могат да се ядат. Затова, ако поне мъничко обичате себе си, и особено ако обичате децата си, помислете какво имат нужда да консумират и им забранявайте да ядат неща, които не трябва. Ако допуснем, че трите кита на днешната икономика са фармацията, козметологията и фастфуд индустрията, схемата е много проста. Човек се храни с фастфуд, напълнява и изпада в депресия.
Как да се борим? Много просто. Излишните килограми замазваме с всевъзможни антицелулитни кремове, а стреса потискаме с антидепресанти или хапваме. И ето кръговрата на паричните средства в икономиката. Какво е стресът от гледна точка на организма? Това е огромна загуба на енергия. Организмът се стреми да замести тази енергия. Най-бързият и лесен начин е много плътната храна, която натежава в организма. Тази храна е създадена с цел хората да са дебели, да искат да ядат, да са апатични, депресивни, за да се хранят повече. Тоест получава се, че за да се развива успешно бизнесът, хората трябва винаги да са болни, дебели и гладни. Само тогава те ще носят доходи. Сутрин се събуждате тежки и не само, че не ви се прави гимнастика, ако правите, вие просто нямате желание за нищо, чувствате се тежък. И ето, че идва нов стрес. Ако ви беше леко, ако бяхте в добро настроение, щяхте по-лесно да го преживеете. А вие пак сте под стрес. Трудно се справяте с него, пак губите енергия и пак отивате в прекрасната система за обществено хранене, на познатите на всички места, и пак ядете прекрасния хамбургер или картофки, или нещо друго, и отново се повтаря същото. Ето е тази затворена система, този порочен кръг. 10-ти ден. Днес е 10-тия ден от експеримента. Алексей се оплаква от обрив по кожата. Това често е проява на неправилно хранене. Също така се оплаква от сънливост и слабост. Станал е раздразнителен. Конфликти с околните стават от нищо. На нашия герой му е трудно да сдържа емоциите си и да контролира острите ситуации. Не знам какво ми става. Избухвам за дреболии. Връзвам се за всякакви глупости. Чудя се дали да не започна да взимам някакви успокоителни. Всичко действа не само върху физическото здраве, разбирате ли? Менталното здраве, психическото здраве са повече от физическото. Защото един психически нестабилен човек може да направи много глупости. Ако вместо хамбургер хапнем обикновен сандвич с кренвирш или салам, ние по неизвестни причини смятаме, че сме се отказали от фастфуда. И изобщо не отчитаме прогреса. Човечеството отдавна се е научило да прави колбаси почти без месо. Преди повече от 80 години е бил създаден държавен стандарт за качество – ГОСТ. В хранителната промишленост с рецептурата на ГОСТ се гарантира, че в даден продукт влизат само натурални съставки. Например, в рецептите за колбаси категорично се е забранявало използването на хранителни добавки и соев протеин. Днес месопреработвателните комбинати не са длъжни да спазват разработения преди много години ГОСТ. Те могат да произвеждат така наречените колбаси ПТУ по технически условия, но качеството вече не е гарантирано. Повечето евтини колбаси, тези, които се произвеждат по технически условия, на практика не съдържат месо. В тях има овкусители, вещества, увеличаващи теглото, соев концентрат, т.е. това е на практика соева маса с натриев глутамат, в която са добавени карагинини, увеличаващи крайния обем на продукта. С други думи, това е набор от химични вещества, но с вкус на месо. Обикновено производителят пише, че в минимални количества дадено вещество не е опасно за здравето. Но ако ядем тези колбаси днес, утре, година, 2 или 3, този поток от минимални вещества се превръща в килограми. Нали разбирате, че когато човек стане вече на 35-40 години, той започва да страда точно от това, че в тялото му се е натрупала шлака от вещества, които са непознати за организма. Ето от какво са направени, например, кренвиршите в полиетиленова обвивка. 25% соев протеин, 15% птиче месо, 7% просто месо, 5% брашно нишесте, 3% овкусители. И 45% от местния продукт представлява емулсия, смлени и сварени на каша кожа, вътрешности и сухожилия.
Разбира се, когато в цялата страна пиеха и замезваха с колбаси и кренвирши, ние просто не можехме без тези продукти. Но когато прочетох какво съдържат, колко калории имат и колко са вредни, аз просто ги избягвам. А може би не съм показател в този смисъл, но за мен тези продукти не съществуват. Много месопреработвателни комбинати обеззаразяват разваленото месо и непродадените колбаси и отново ги преработват. Старите колбаси с изтекъл срок на годност се прераждат по същите тези рафтове във вид на кренвирши и пелмени. Ето един пример за това как търговците на хранителни добавки помагат на производителите на колбаси да увеличат количеството кайма в продукта. Внимание! Ако искате да спестите пари, ние ще намалим загубите ви при производството на полупушен колбас с 10%. Няма нужда от нова рецептура. Само добавяте 400 грама фибре деблю на 100 кг кайма и веднага ще получите резултат. Увеличение на готовия продукт с 8 до 10%. Така твърдят производителите на тази добавка. Тя не се забелязва в месото, не хруска по зъбите и няма характерен вкус. За сметка на това увеличава теглото на продукта и му придава апетитен вид. Основната й съставка е висококачествената негенно модифицирана целулоза и оцветител кармин. В местните продукти, най-вече в колбасните изделия, основната вредна съставка са нитратите, които се добавят за запазване на привлекателния външен вид. Нитратите, попадайки в стомаха, се съединяват с амините, съдържащи се в месото, и в стомаха се получават канцерогенните нитрозамини. Или казано по-просто, получаваме химически съединения, способни да предизвикат развитие на злокачествен тумор. Препоръчвам на всички хора, които пазаруват в супермаркетите, първо да гледат етикетите. Дали няма канцерогенни добавки, защото не може да се излекува, предпази или спаси човек, който всекидневно поглъща канцерогени. Той няма да умре бързо, но при него започват генетични промени, защото това са малки дози отрова. И ето ви стимулация на онкологичните заболявания на черния дроб, панкреаса, стомаха, лимфната система и жизнено важните отделителни системи на организма. Описанието на състава на продуктите върху етикетите започва от известните на всички думи захар, масло, вода, оцет, но завършва обикновено с една или няколко букви «Е», последвани от цифри. Какво означават те? Повечето даже не са се замислили. Но без тези «Е» ние няма да ядем дори най-привлекателната на вид храна. Под този индекс, съкръщение от думата Европа, се крият хранителни добавки. За справка, хранителните добавки са химични вещества, които се добавят в хранителните продукти с цел подобряване на вкуса, повишаване на хранителната стойност или предотвратяване развалата на продукта. Между другото, хранителните добавки не са нови изобретения. Още в древността човекът е открил, че природният натриев хлорид или обикновената сол придава на месото, рибата и зеленчуците съвсем различен вкус. Днес целият свят са строго забранени 3 химични добавки. Те са Е121, цитрусов червен оцветител 2, Е123, оцветител амарант и Е240, консервант формалдехид. Само допреди няколко години тази добавка се използваше съвсем легално. Например, Е240 фигурираше върху обвивките на популярни шоколадови десерти. При това компанията-производител е действала съвсем правомерно. Тогава тази добавка още не е била забранена според руското законодателство. Днес е доказано, че консервантът Е240, състава на който и да е продукт, може непоправимо да увреди здравето. В кохортата на хранителните добавки влизат много голям брой съединения, които са вредни за нашия организъм. Към тях се отнася и категорията на Е, съдържащи вещества, които са явно канцерогенни или предизвикват алергични реакции, възпаление на стомашно-чревния тракт, нарушават работата на ензимния апарат. Списъкът е голям.
Тези таблици се публикуват в информационните списания, списанията за здраве, спорт, т.е. това е достъпна информация. Сега ще ви разкрия една страшна тайна. На хладилника ми с магнит е закачен голям лист хартия, който са ми направили мои приятели, с всички тези тези оцветители, полезни или вредни, предизвикващи рак и други ужасни болести. И всичко това си виси закачено. Преди да тръгна за магазина, гледам тези цифри и се опитвам да ги запомня. Още един вид хранителни добавки са ароматизаторите. Те биват два вида – изкуствени и естествени, или идентични с натуралните. Между тях на практика няма разлика. Ароматизаторите са изкуствени добавки, които придават на преработената храна естествен вкус. Когато пише идентичен с натуралния, това е получено по химичен път. Към такъв продукт трябва да се отнасяме много по-внимателно. 11-ти ден. Днес е 11-тият ден от експеримента. Появиха се постоянни болки в областта на стомаха. Алексей се оплаква от нарушен сън. Казва, че често се буди нощем. Също така започва да се наблюдава забавяне на реакциите, вялост, намалено внимание и разсеяност. През последните 2 дни състоянието на Алексей започна значително да се влошава. Той изглежда изморен и потиснат. Постоянно го боли глава. Започнаха проблеми с храносмилането. Започна да се обажда панкреаса. Последици от прекаран като дете панкреатит. Панкреасът не го е болял от 15 години. Здравословното състояние на нашия герой стана много тревожно. Затова беше взето решение спешно да се прекрати експериментът. Предложиха ми да се прекрати този експеримент, т.е. окончателно да се преустанови, заради опасните последствия за моето здраве. До края на експеримента останаха само няколко дни. Не би трябвало да се очаква нищо страшно. Но ние все пак предложихме на Алексей да намали оборотите и да премине на млечни произведения. Не се очудвайте, експериментът продължава. Просто съвременните технологии не позволяват да се отнесат някои от представените на пазара млечни продукти към 100% полезните. Аз съм привърженичка на идеята максимално да се откажем от млякото от магазина. Има много слухове за това, че не е истинско. Не е, че вярвам на слуховете, просто усещам, че нещо не е наред. Помислете само, колко време ще се съхрани прясно селско мляко в хладилника? Не повече от 3-4 дни. След това ще се вкисне. Защо тогава така нареченото натурално краве мляко от магазина може да се съхранява половин година при стайна температура? Цялата работа е в консервантите и в опаковката. Какво представлява асептичната опаковка? Вероятно това е опаковка, напоена с антибиотик или някакъв силен дезинфектант. Но млякото, което се съхранява в тази опаковка, разбира се, ще придобие тези свойства, защото никой още не е отменил хомеопатията, нито разтворимостта на отровите. Затова всички асептични опаковки са опасни. Още 2 загадки на природата. Кефир и йогурт с дълъг срок на годност. Максимумът е 1 седмица при температура 0 до минус 1 градуса. Живи микроорганизми не биха издържали по-дълго. Когато пише, че срокът на годност е примерно 3 месеца, не го взимам. Това е жалко подобие на йогурт. Не им вярвайте. Между другото, това е противозаконно. Нямат право да наричат такъв продукт йогурт. За справка. Йогурт – млечно-кисел продукт. Произвежда се от нискомаслено или пълномаслено мляко, чрез подкасване с помощта на специални култури – български бацил и термофилен стрептокок. Важно е в готовия продукт тези култури да са живи. Не бих посъветвала потребителите да обръщат внимание на дълготрайните продукти. Колкото по-дълъг е срокът на годност, толкова по-изкуствен е продуктът. По принцип, това е правилото. Ако в кефира имаше поне 2 живи бактерии, след 2 седмици те щяха да станат 2 милиарда.
Естествено, че опаковката няма да издържи. Ще се надуе или ще се развали. Как тогава може да се запази кефирът? По какъв начин? Само чрез добавяне на консерванти, стабилизатори, антибиотици или чрез облъчване с радиация. Как е възможно в кефира да плуват, например, пресни боровинки? Това са две абсолютно несъвместими неща. Значи всичко с дълъг срок на годност е обработено с антибиотик, повърхностно, активно вещество или ензимен инхибитор. Употребявайки тази храна, вие разрушавате червата си, ензимите си, убивате бактериите и на практика се лишават от шансове за дълъг и пълноценен живот. Внимание, храна! Преди известно време в Швейцария бяха публикувани шокиращи данни. Телата на погребани през последните 30 години хора изглеждат така, сякаш са ги положили в гроба преди една седмица. За да се превърне в прах, на тялото му трябват само 3-4 години. А според санитарните норми, приети в Европейския съюз, на мястото на стария гроб може да се изкопае пресен едва след 17 години. Но и след това време останките не се разлагали. Учените са взели да изучат този феномен. Те доказали, че причината за чудото е в хранителните консерванти, които се съдържат в голямо количество в газираните напитки, сладкишите и фастфуда. Те се трупат в организма през целия живот и след това забавят процеса на гниене. Консервантите са предназначени да убият вредните микроорганизми или да не допуснат тяхното развитие. Те са насочени към потискане на живото и естествено, като попаднат в организма, ще правят същото. Храната, която ядем, трябва да е естествена, но живият продукт се разваля бързо. Това е неудобно за потребителите, а за производителите е неприемливо. За да се съхрани, а след това изгодно да се продаде, продуктът първо съзнателно се умъртвява. За да ни доставят от чужбина плодове и зеленчуци, те естествено се подлагат на обработка, основно с химикали, за да пристигнат зрели и красиви, да не се развалят. Гроздето не се разваля, стои с месеци, не се развалят цветните български чушки. Как е възможно това? Без съмнение това са обработени зеленчуци. Ябълките се обработват с тънък слой парафин или восък. Това не само им придава апетитен гланц, но и позволява да се съхранят почти 2 години. Невъзможно е да се измие този слой, само като се изплакне ябълката под чешмата. Трябва поне няколко минути да се мие с четка и гореща вода. Сигурно сте виждали на пазарите и в магазините прекрасни изсушени кайсии. Мога да предупредя хората, които обръщат внимание на здравето си, че не е възможно така да са се изсушили. Има определени категории течен пушек, химически съединения, с които опушват сушените плодове. Ако кайсиите са изсъхнали сами, те няма да имат представителен вид, но пък в тях ще са запазени всички аминокиселини, антиоксиданти и витамини. Пържените картофки са много популярни в цял свят. Братята Макдоналдс винаги са имали проблем с картофите. Те са се търсили не по-малко от хамбургерите, а са отнемали много време. Тогава успешният картофен бизнесмен J.R. Simplot и химиците му се заели с усъвършенстване на технологията за бързо замразяване. Съвременният картофен завод е тържество на прогреса. Пълна автоматизация на процеса. Картофите се сортират, мият и сушат с пара, така че кората пада. После автоматично се режат и сипват в огромни кутли с врящо олио. Пържат се до леко хрупкави и се замразяват. След това се опаковат и доставят в ресторантите. Дори да вземем най-хубавия картоф. След 40 минути той ще потъмнее. Как предприятията за фастфуд са успели да постигнат картофите изобщо да не потъмняват? Това са химични реакции, добавяне на химични консерванти, антиокислители, химични реагенти. Ето един прост експеримент. Готови пържени картофи от заведени за бързо хранени картофи, отгледани на вилата и приготвени в домашни условия. Двете блюда слагаме в стъклени буркани, номерираме и оставяме за по-добри времена. 3 дни.
Картофите номер 1, приготвени в домашни условия, са започнали да плесенясват. Проба номер 2, пържени картофи от заведение за бързо хранене, не се е променила много. Една седмица. Ето какво е станало с картофите, приготвени собственоръчно. И ето картофите, купени от фастфуд заведение. 2 седмици. Картофи номер 1 са напълно покрити с плесен. Картофите номер 2 само леко са изсъхнали, влагата се изпарила, но това си е природен закон. 3 седмици. С картофите от фастфуд нищо не се случва. Те изглеждат като току-що купени. А това е било преди 3 седмици. Картофите, приготвени собственоръчно, са вече неузнаваеми. 6 седмици. Ето проба номер 1 и ето проба номер 2. Минал е месец и половина. Коментарите са излишни. Аз бих хапнал печен картоф с кората, защото под кората и в кората се съдържат такива минерални вещества и витамини, които спомагат за по-доброто му усвояване, отделяне, което липсва в пържените картофи от фастфуд. Влезте в който и да е магазин. Около 90% от всички продукти, с които са задръстени рафтовете, са минали предварителна обработка. Вече 50 години ние ядем храна, която е продукт на химическата промишленост. В природата няма чудеса. Взимаме неосолена селедка, но как да я съхраним? Тогава учените химици са измислили нещо оригинално. За да не се развалят, добавят в неосолената селедка сух спирт или така нареченият уротропин. Самият той не е смъртоносен за организма, но той няма да запази селедката за дълго. Тогава са измислили да се добавя към селедката малко оцет. Просто се добавя мъничко оцет. На пръв поглед това само би подобрило вкусовите качества, но за съжаление, когато уротропинът взаимодейства с киселината, се получава много опасно вещество, наречено формалдехид, което е забранено за употреба и което е смъртоносно за живата клетка. За справка, формалдехидът е газообразно безцветно вещество с остра миризма. Фигурира в списъка на канцерогенните вещества, притежава хронична токсичност, има негативно въздействие върху генетичния материал, репродуктивните органи, дихателните пътища, очите, кожата. Има силен ефект върху централната нервна система. Водният разтвор на формалдехида, формалин, денатурира белтъците. Използва се за дъбене на желатин при производството на фотолента и за фиксиране на биологични материали, т.е. балсамиране. Ето защо директорите на гробища в Париж, Милано, Хамбург, Кьолн в един глас се оплакват, че вече нямат места за нови погребения. Но не всичко е толкова страшно. Любителите на селедката трябва просто да купуват много солена риба и да я изкисват във вода. 12-ти ден. Здравословното състояние на Алексей се влошава с всеки изминал ден. Относно външния му вид също има какво да се желае. Той с нетърпение чака края на експеримента, след което възнамерява да се откаже напълно от фастфуд продуктите. Преди 35 години Пол Берг, учен от Станфордския университет, е обединил в едно 2 гена, изолирани от различни организми. Тогава за първи път в историята е бил променен оригиналният генетичен код на един организъм. Като резултат от експеримента е получен хибрид, който не съществува в природата. Така е създаден модифицирания тютюн. Само няколко години по-късно в Щатите започва да се развива индустрията на генно модифицираните организми – ГМО. Много скоро учените разбрали, че благодарение на генната модификация растенията и зеленчуците стават студоустойчиви, съхраняват се по-дълго и не ги нападат насекоми. Ако в гена, в молекулата на ДНК на соя или картоф или нещо друго се вгради, да кажем, отровния ген на петунията, която е силна отрова и нито едно насекомо не я яде, цялата соя ще стане за тях смъртоносна. Подчинявайки се на инстинкта за живот, насекомите не нападат генно модифицираните култури. В резултат, добивите се повишават десетки и стотици пъти. През 1994 пред света е била представена разработка на генното инженерство – домат Flower Saver. Гените на домата са кръстосани с гените на риба камбала.
Преди за това се е пишело само в научно-фантастичните романи, а днес от тези домати приготвят кетчуп от известна марка. В семената на ориза се вгражда ген на човешки черен дроб, за да стане по-устойчив срещу вредители. Генетичният фонд на картофите съдържа ген от кокиче. Всъщност това е много страшно, защото какви са тези гени, къде ще попаднат, нужни ли са на организма и как ще му повлияят, никой няма ясна представа. Не препоръчвам да се консумират генно модифицирани продукти. Всичко трябва да е естествено. Каквото е пораснало, това да се яде. Общо в света са създадени около 1000 генно модифицирани култури, но само 100 от тях са разрешени за промишлено производство. Най-разпространените са домати, соя, фастъци, царевица, ориз, пшеница и картофи. За съжаление, процесът на контрол на разпространението на генно модифицирани елементи и източници е излязъл от контрол в световен мащаб, т.е. в ход е генетично замърсяване на планетата. Внимание, храна! Гените контролират строежа на клетките и тъканите, тяхното развитие, стареене и смърт. Ако по структура и функция гените са нормални, човек е здрав и жизнено способен. Такъв генофонд осигурява биологичното безсмъртие на нацията. По официални данни, около 70% от храните, продавани в Щатите, съдържат ГМО. В Русия тази цифра за сега е 6%. Културата, която е подложена на най-много генни модификации и която влиза в състава на голям брой продукти, е соята. За справка, соята е растение от семейство бобови, произхождащо от Източна Азия. От всички отглеждани в света селскостопански култури, тя е с най-високо съдържание на белтъчини. Белтъкът е основната биохимична съставка на соевите семена. Соеви колбаси, соево мляко, соева извара, шоколад, месо. 95% от внасената в Русия соя е генно модифицирана. Така излиза по-евтино. Водещи световни компании използват генно модифицирани продукти, дори за детски храни. Детски кремове, пасти, бомбони, шоколадови десерти, в които се съдържат фастъци и така нататък, всичко това са генно модифицирани продукти. Разбира се, генно модифицирани компоненти могат да се съдържат в фастфуда. И има такива данни, това са данни на Оксфордския университет, за това, че ако един бъдещ баща изяжда около 20 чизбургера и хамбургера, има голяма вероятност детето му да се роди с левкемия. Ако един ученик изяжда около 12 чизбургера и хамбургера, той също след време може да развие левкемия. Тоест, вероятността от развитие на това заболяване се повишава многократно. Не толкова отдавна е била направена експертиза на продуктите на една от най-известните вериги за бързо хранене. Като резултат състава на хамбургерите и млечните коктейли е било открито голямо количество трансгенни компоненти. Знаете ли, ние много лекомислено се отнасяме към тези бурканчета с модифицирана храна. Ние не четем, а дори да четем, пак може да го купим, защото си мислим, дано и този път ми се размине. Това е толкова характерно за руснаците. Трябва някак да се преборим с менталитета си и да бъдем последователни в любовта си, най-вече към децата или към близките си. И да не ядем нито модифицирана храна, нито храна от категорията на фастфуд. Ако един път сте хапнали, даже ако един месец се храните, няма страшно. Но ако вие 3 години по 3 пъти на ден ядете тези трансгенни продукти, това неизбежно ще доведе до сериозно заболяване. Въпреки че, ако човек не е много здрав, симптомите на заболяване могат да се проявят и значително по-рано. Това може да стане след 2 седмици или даже след няколко дни. В нашите черва, например, се съдържат около 500 различни видове микроорганизми. Появата на тези генетични елементи, които свободно се разхождат в нашия организъм и вграждането им в генетичния ни апарат, води до това, че тези микроорганизми започват да изработват неспецифични белтъци. Белтъци, които нашият организъм не разпознава.
Учените от Института по висша нервна дейност и неврофизиология на Русия са направили прост експеримент с плъхове. По своята морфология и биохимия те много приличат на човека. Едната група гризачи е хранена с генно модифицирана соя. Втората група, контролната, с обикновена храна. След 3 месеца при плъховете от първата група са били открити повишен брой бели кръвни телца, промени в структурата на мозъка, намалени по размер бъбреци с нарушена функция. Но не това е най-важното. Какво беше моето очудване, когато над 50% от първото поколение плъхчета умираха? Умираха в рамките на 3 седмици. И наистина картината беше много страшна. Когато по-късно се опитвах да получа второ поколение, пак ме чакаше неприятна новина, защото не можах да получа второ поколение. И ми стана още по-страшно. Значи тези, които оцеляха, се оказаха безплодни. През 2004 година на форума на НАТО в Белгия беше направено сензационно изказване. Генно модифицирани организми могат да се използват за клинично и биологично оръжие. Когато чуя, че даден продукт попада в категорията подозрителни, по-точно тези генно модифицирани продукти, аз просто не ги ям. Те в същия момент изчезват от менюто ми. Не искам да съм опитно зайче. Струва ми се, че това е под всякакво собствено достоинство да попаднеш в някакъв експеримент. През 2007 година московските власти са взели решение да превърнат столицата в зона, свободна от ГМО. Първата крачка е била програма за доброволно маркиране на продуктите. Производителите, минали щателна проверка в специална лаборатория, имат право да залепят върху продуктите си светло-зелен стикер с надпис «Не съдържа ГМО». Лепенката гарантира, че съдържанието на ГМО в този продукт не превишава 0,9%. В близко бъдеще правителството възнамерява да намали тази норма до 0%. 13-ти ден. Предпоследен ден от експеримента. Утре Алексей ще мине пълни медицински изследвания. Днес само го претеглят. 13 дни. 5 кг върху предишното тегло. Япония е държава, пропагандираща здравословен начин на живот. Но след появяването в страната на фастфуда, японците са започнали рязко да пълнеят. В Великобритания има повече дебели хора от всяка друга европейска страна. Но най-затлъстялата нация в света са американците. 54 милиона американци страдат от затлъстяване. Това са всеки 2 от 3 души. Възрастният американец сега тежи средно 100 кг. Всяка година в света умират от затлъстяване 400 000 души. Аз често посещавам Съединените американски щати и ми се струва, че с всяко следващо посещение в тази държава виждам все повече много пълни и затлъстели хора. Това, че броят на тези хора там се увеличава, е официална статистика. Но то вече започва да се набива в очи. Това, че има сериозен, стабилен ръст на хора с затлъстяване и наднормено тегло. В Русия няма официална статистика за затлъстяването. Това са само приблизителни данни. 40% от руснаците имат наднормено тегло, 20% затлъстяване. Доказано е, че вкусовите предпочитания, както и личността, се формират през първите години от живота на човека. Ако детето от малко се храни с фастфуд, това може да се превърне в единствената храна, която то ще употребява. Навикът през цялото време да дъвчат се появява при американските деца от бебешка възраст. Те се раждат привикнали към бързото хранене. Днес американците харчат за фастфуд 110 милиарда долара годишно. Това е повече отколкото за висше образование, компютри, автомобили. Повече отколкото за книги, филми, списания, вестници, музика, взети заедно. Всеки ден 1/4 от възрастните американци обядват в фастфуд заведения. Можете да видите в Америка, ако влезете в училище, което прилича на руско училище, за хора от същия клас, със същото образование,
от приблизително един квартал, ще видите, че сигурно 40-50% от децата в американското училище са затлъстели. Не много затлъстели, но във всички случаи пълни. В Русия няма да видите такова нещо. Внимание, храна! В Русия заведенията за бързо хранене се появиха преди 15 години и веднага станаха много популярни. Бяха предвидени за децата, основните клиенти на фастфуд заведенията. Игрални площадки, играчки, клоуни, подаръци, ярки, цветни и желани. Децата са привлечени като с магнит. Хамбургерът започна да се смята едва ли не за идеалната детска храна. Вкусно, удобно за ядене, евтино. Дечицата ги едат с удоволствие. Никога ли не сте се замислили защо изведнъж нашите деца станаха свръхактивни? В Америка виждаме, че много хора, деца, са на антидепресанти. В училищата това е направо епидемия. Дават специални лекарства, за да могат децата да се концентрират и да слушат учителя. Отива детето на училище и медицинската сестра му дава хапчета, за да седи и да слуша учителя. Това е невероятно. Не може да бъде така. Но това се счита за норма. Употребата посредством фастфуд на пилешки крака, пържени крилца и други е довело до това, че хормоните, които се използват при бройлерното производство, удрят не по самите родители, които, така да се каже, са ги отгледали спокойно, а по децата. И когато те достигнат репродуктивна възраст, при тях има хормонални нарушения. Нарушения на имунитета и цяло кълбо проблеми. И се появява поколение, което интензивно качва килограми. Родителите въвеждат децата в системата на фастфуд и ги хранят с хамбургери, чизбургери и други бързи храни по много проста, банална причина. Просто ги мързи да се занимават с децата си. Много по-лесно е да се отпразнува рожден ден на някое известно за всички място, отколкото да се приготви вкъщи. Мисля, че при това количество храна, ужасно вредна храна, която се продава по магазините, има смисъл по някакъв начин законодателно да се определят наказания за реклама на тази храна. За генномодифицираните храни, за прекомерната употреба на фастфуд, за това, че децата заприличват на едни такива мили топчици. Струва ми се, че трябва да се търси отговорност не само от производителите на тази храна, но и от родителите, които карат децата си да се хранят по този начин. Днес от проблема с излишното тегло печели всеки, който не го мързи. Бутилки и опаковки са изпъстрени с надписи «Лайт», «Без захар», «0 калории». Хората се страхуват от излишни килограми, купуват напитки и продукти с подсладители и си докарват много по-сериозни проблеми. Ние лъжем организма си. Жестоко го лъжем. Като иска захар, организмът иска енергия. Природна глюкоза, фруктоза, други въглехидрати. Ние му даваме подсладител. Подсладителят не решава проблема. И повечето подсладители са опасни. Такива като цикламат, това са достатъчно вредни за човешки организъм вещества. Те сега се използват даже в детските храни, при приготвянето на царевични пръчици. Даже призовават да се използва аспартам. Аспартамът е подсладител, който един вид ни позволява да не трупаме ненужни калории. А захарта е вредна. Та нали без захар сме свършени. За справка, аспартам, изкуствен подсладител, приблизително 200 пъти по-сладък от захарта. Често се произвежда във вид на таблети, познати като нутрасоид. Нутрасоидът няма мирис, сладък, е на вкус, добре разтворим във вода. В организма аспартамът се разпада на 2 аминокиселини и метанол. Аминокиселините са съставна част на белтъците. Те не са опасни, но метанолът е токсично вещество.
По-добре би било хората да консумират натурални захари. Това може да бъде мед, фруктоза, други сладки продукти от типа на захаросани плодове, но не и подсладители. 14-ти ден. Днес е последният ден от експеримента. Алексей ще го прекара в клиниката. Лекарите ще му направят пълни изследвания и ще произнесат присъдата. На 14-тия ден от експеримента Алексей имаше много оплаквания. Появиха се трайни промени в стомашно-чревния тракт. Също така е засегната сърдечно-съдовата система с такива прояви като тахикардия, болка зад гръдната кост, повишено кръвно налягане. Появиха се и алергични реакции. Централната нервна система също е пострадала от такова хранене. Наблюдаваха се трайно нарушение на съня, нощни кошмари, намалена памет. Всички тези прояви са опасни за здравето. И ако Алексей продължава да се храни по подобен начин, тази история може да свърши с реанимация. Следващият етап – изследванията. Доктор Лебедева ще извърши хемосканиране. Изразена хипоксия, недостатък на кислород. Кажете, не усещате ли слабост, промени в настроението, лесна уморяемост? Да, усещам. Това е заради слепването на клетките и хипоксията. Клетките нямат енергия. Както виждаме, ситуацията се оказа доста сериозна. Ако експериментът беше по-продължителен, тези промени в организма на нашия герой биха могли да доведат до тежки заболявания. При това Алексей е млад и практически здрав човек. Представете си какво става с децата и възрастните, а също с не съвсем здравите любители на фастфуда. Картината, която наблюдавахме при Алексей, ни кара да се замислим и можем да стигнем до извода, че Алексей е правил много грешки в диетата. Тоест, има явно нарушение на храненето. В бъдеще той трябва да промени храненето си. Иначе ще се появят конкретни заболявания. Такива сериозни заболявания като хипертония, захарен диабет, атеросклероза, намален имунитет. Той вече е на лице. Взимам си думите назад. Не съм си представил, че всичко е толкова страшно. Наистина, не може да се отнасяш по този начин към храната си. Нагледно ми демонстрираха какво става в организма с кръвта, след като си консумирал фастфуд. Честно да си призная, ме хвана страх. Мисля, че не бих се съгласил друг път на подобни експерименти. И изобщо, преди отново да изям хамбургер, 100 пъти ще си помисля, защото това не е шега. От този ден мога да кажа, че съм противник на фастфуда във всичките му форми. Край. И така, 2 седмици пълна диета. Хранене само с фастфуд. Вижте какво е било и какво е станало. За 2 седмици Алексей е напълнял с 6 кг. Границите на черния му дроб малко са се увеличили. Започнали са проблеми с храносмилането, болки в панкреаса. Холестеролът в кръвта се увеличил с около 1,5 пъти. И почти 2 пъти се увеличил рискът от развитие на хипертония и сърдечно-съдови заболявания. Алексей се е чувствал потиснат, с забавени реакции, настроението му се е променяло по няколко пъти на ден. По време на експеримента често го измъчвало главоболие. Нивото на киселинност на организма се е повишило. Изследвания на кръвта показаха, че на клетъчно ниво при Алексей се наблюдава изразена агрегация на еритроцитите. Появила се е хипоксия. Ако продължаваме да употребяваме фастфуд, той ще продължава да се развива. А ако спрем да го употребяваме, нещо в живота ни ще се промени към по-добро. Разбирам, че в тази ситуация спасението на давещия се е в ръцете на самия давещ се. За да бъде всичко наред във вашия организъм, лекарите препоръчват да се консумират само естествени храни.
Парче варено телешко ще замести колбасите и кремвиршите. Прясното мляко е по-полезно от вносните йогурти. Плодове и зеленчуци е по-добре да се купуват от пазара, особено лятото. Задължително условие за добрата работа на организма е присъствието в менюто на супи и бульони. И разбира се, никакъв фастфуд и газирани напитки. По-добре чиста вода, чай и сокове. Колкото по-просто се храни човек, толкова по-добре. Основата може да са зърнени култури, каши. Не препоръчвам да се използват каши с химически добавки, с различни вкусове, аромати и така нататък. Кашата трябва да е нормална. Затова кашата, приготвена във фурната по обичайния начин от нормални зърна, винаги е била ценен диетичен белтъчен продукт. Когато става въпрос за здравето и благополучието на нацията, когато това е свързано с нейната безопасност, няма какво да се церемоним, господа. Да, по-добре е да затегнем коланите. Разбирате ли? Това е най-святото нещо. Това е храната. Докато не пострада собственото му здраве, Алексей не предполагаше колко опасно може да бъде съвременното хранене. А с фастфуд се хранят милиони хора от различни националности, възраст и даже социално положение. Те виждат само предимствата. Бързо и вкусно. Но когато някой се простуди, хване артрит или изпадне в тежка депресия, той няма и да помисли да го свърже със своето хранене. Организмът на Алексей ще се възстанови напълно едва след